Албена Пенкова, жената, която създава мостове от музика. Родена в град Пловдив, град, чиято музикална история е наситена с талант и традиции, Албена Пенкова поема по пътя на музиката преди да навърши още 6 години. Още тогава, след прослушване, е приета в подготвителна школа към музикалното училище на Държавната консерватория, където започва сериозното си обучение по пиано, теория, солфеж и диктовка. И както самата тя по-късно казва, първият тон не се забравя. Той не звучи само в ухото, той отеква в душата. Албена не просто преподава, тя създава. В началните училища, където работи, създава детски хорове, обединява гласове и сърца, превръща обикновените училищни дни в музикални празници. От 2004 тя става част от един от най-престижните хорове в Гърция, полифоничния хор на Патра. Като сопран и солист участва в над 120 концерта, включително в страната. Това е период на изключителна активност, награди и признание. 2015 година тя вече ръководи самостоятелно вокалната група Емелия на Полифоники. С тази формация тя продължава да внася светлина, женска сила и музикална дълбочина в културния живот на Гърция. Работи в музикалните училища на Родос, Агринию, Вартоломио и Коринт, където ръководи ансамбли, камерни формации, хорове. Музиката за нея не е само професия, тя е призвание и път. Това е най-големия дар, който може да остави един учител, независимо в коя държава се намира. Георги Помашки. От българските писти до олимпийските върхове на Гърция с сърце на шампион. Георги Помашки е име, което буди уважение както в България, така и в Гърция. И не само в света на спорта. Но съдбата му отрежда много по-голяма роля, тази на треньор, който ще оформи съдби, ще изгражда шампиони и ще остави трайна следа в световната лека атлетика. Под негово ръководство израстват някои от най-успешните гръцки лекоатлети като Вула Патолидо, Циамита Парашекеви, Олга Ваздеки, Параскеви Папахристо, Тори Франклин. Включително и олимпийският шампион по скок на дължина Милтиадис Тентуглу, една от най-ярките звезди във външния спорт. Тренировъчната философия на Помашки съчетава българската дисциплина, научен подход и човешко отношение. Не просто към състезателите, а към хората зад тях. Под негово ръководство е и младата надежда Емануил Каралис, който върви по пътя на върховете. Помашки умее не просто да тренира, той използва потенциала и го култивира с точност, отдаденост и разбиране. Вярва в труда, постоянството и в това, че талантът се развива с време, търпение и любов към това, което правиш. Гръцките спортни журналисти често го наричат краля. Не заради титлата, а заради уважението, което си е заслужил, с години работа, с медали и с човешко отношение. Георги Помашки обаче приема прозвището с усмивка и скромност. Българин съм и ще бъда винаги, но и тук в Гърция намерих хора, които ме приеха, които ми се довериха и съм им благодарен. Неговият глас е спокоен, уверен, защото говори не човек, който просто е треньор, говори човек, който изгражда шампиони. Научих, че трябва да даваш на хората това, което могат да понесат. Ако им дадеш повече, натежава им. Но когато намериш точната доза, можеш да вземеш максимума. Същността на подхода му не се крие само в спортната зала. След тренировки сяда на кафе с своите състезатели, говори с тях, изслушва ги, прави ги съучастници в процеса. Не просто тренирани, а разбрани и мотивирани. Обсъждаме. Вкарвам ги да участват в избора на лагер, за да имаме контакт. Не само да давам указания и да изисквам, но в тренировката там няма мнения и извинения. За него истинската сила не идва от парите, не от възможностите, а от вътрешната мотивация, от онова огънче, което гори в душата и те кара да се изправяш, да водиш, да побеждаваш. Всичко не е нито пари, нито възможности. Това е силата, която трябва да имаш вътре в себе си. Днес Георги Помашки е богат, не с банкови сметки, а с нещо много по-ценно. В цял свят имам приятели. Много богат се чувствам, много силен, пари нямам, но много богат се чувствам. Неговата история е пример, че когато си верен на себе си, когато носиш родината в сърцето си, когато работиш с мисия, светът ти отваря врати. А когато някой остави следа не само в спорта, но и в душите на хората, тогава вече не е просто треньор. Тогава наистина е крал.
Има хора, които не просто танцуват, те разказват. С стъпките си, с усмивката си, с присъствието си. Такава е Десислава Златева, жена, чиято съдба е вплетена в ритъма на българския фолклор така дълбоко, че той вече не е просто част от живота й, той е нейният живот. Деси още от малка е енергия в най-чиста форма, живо дете, както сама се описва с усмивка. Десислава напуска България, но не и фолклора. В Италия завършва курс с специалност «Танци на народите» и латиноамерикански танци. А през 2011 в Атина започва истинската й мисия – да запали отново българския огън у сънародниците ни в чужбина, чрез танца. Създава първия си кръжок по народни танци към БНУ Паисий Хилендарски в Атина. Следва сформирането на групи и в БНУ Свети Святого Кирил и Методий и БНУ Васил Левски. Сформира танцова формация Детелини, която се превръща в обичано и търсено име както в Гърция, така и извън нея. Участията са много, но всяко едно – с душа. Световни дни на танца в Атина, Елевсина. Концерти в Лондон, Берлин, Прага, Палма де Майорка. Представяния под егидата на ЮНЕСКО. Благотворителни събития, фестивали, събори, празници, годишни концерти като фолклорна въртележка и Детелини и приятели. Всяко едно участие е празник. Всяко стъпване на сцена – кауза. Всяко хоро – молитва за България. В най-тежките моменти на живота, именно залата и танцът са нейната опора. Танцът я изправя, съживява и връща към себе си. Това са нейните думи. Въпреки че доста години вече не живея в България, благодарение на нашия фолклор и традиции, пазя корените си живи. Танцът идва от душата. Танцуваш ли? Той те изпълва с любов. Днес Десислава Златева не просто ръководи формации. Тя отглежда български дух, далеч от родината, но толкова истински, че може да го усетиш дори без да разбираш езика. Защото няма език по-универсален от танца. И няма по-ярко признание от усмивките на публиката и сълзите в очите на българи, които чуват родната ръченица в центъра на Атина. Тя е българка, която никога не е спирала да танцува. И чрез своя танц е направила така, че и България да не спира да танцува, където и да е по света. В някои хора има нещо особено. Една вътрешна светлина, която не се вижда, но се усеща. В случая на Койчо Великов, тя се разлива в аромат на подправки, домашен хляб и спомени, събрани в ястия. Готвач не само по професия, но и по душа. Разказвач на истории, но чрез вкуса. Професионалната му кариера го отвежда в висококласни ресторанти и хотели в Австрия и Гърция, където овладява не само българската и гръцката кухня, но и тайните на италианската, японската, китайската и индийската гастрономия. Говорим за човек, за когото всяка кухня е култура, а всяка подправка – диалог между народи. Койчо Великов не спира да се развива, притежава над 15 дипломи и сертификати, включително в персонално и хотелско готвене, а днес е заместник-председател на гилдията на главните готвачи в България и официален неин представител в Гърция. Сред постиженията му се нареждат участия в международни фестивали, награди от азиатски турове, както и специалното му присъствие при откриването на Олимпийския огън за игрите в Китай, където с екипа си приготвя български ястия, които впечатляват света. Ресторантът, в който работи като главен готвач на остров Фоле Гандрус, попада в полезрението на Мишелин Гайд и е препоръчан на френски туристи. Списания като френското Lex News го описват така. Тук гастрономията е изкуство. Готвачът, Койчо Великов, българин по произход, съчетава с радост традициите на изтока и запада. Награден, уважаван, признат и въпреки това никога не забравя кой е. Активен участник в българската общност, той е един от хората, помогнали за откриването на първата българска църква в Атина. Символична стъпка за културната ни и духовна общност. Търпение, самочувствие, никога да не се срамуват да кажат, че са българи. Да бъдат горди българи, на това уча и дъщеря си, казва той. Може би за това обаянието му не се дължи само на професионалните успехи, нито на таланта му в кухнята. Той идва от нещо по-дълбоко, от излъчването на човек, който е щастлив, защото е верен на себе си. Това е.
Хора, деца, това нещо не го яще, защото ще станете силни, умни и красиви. В свят, в който все по-рядко чуваме тишината на планините, пулса на джунглата или ритъма на дивото, има хора, които не само ги търсят, но и ги разказват. С камера в ръка и с дух на откриватели, Станислава и Владимир Дончеви тръгват по пътищата на света не просто за да снимат, а за да разкрият скритите истории на планетата. Автентични, сурови, вдъхновяващи. Двамата създават Safari Channel, международен телевизионен канал със седалище в Каламата, Гърция. Но това не е просто канал, това е медиен свят, посветен на дивата природа, на ловните и риболовни приключения, на устойчивия туризъм и културното наследство, който достига зрители от Европа до Азия. Владимир Дончев, бивш шампион на България и национален състезател по плуване, завършил икономика, но избрал природата пред офиса, е сърцето зад камерата. Всяка негова продукция носи отпечатъка на човек, който разбира светлината, уважава пейзажа и търси истината отвъд обектива. Станислава, или Сани, както я наричат, е лицето на кадъра, гласът, който разказва, и духът, който го прави с финес и сила. С 3 магистратури по икономика, международни отношения и журналистика, тя съчетава интелект и харизма с умението да говори едновременно на сърцето и на разума. Член на Safari Club International и носител на международно признание в ловната журналистика, Сани Дончева е сред малкото европейки, които отразяват приключенията, но и ги водят. Статиите и фотосите й са публикувани в престижни световни издания за лов и туризъм, а участието й в международни форуми я превръща в глас на устойчивия лов, на справедливото медийно отразяване и на борбата срещу нелегалната търговия с диви животни. Safari Channel е платформа за забавление, както и урок по уважение към дивото, по любов към автентичното, по документалистика с мисия. Предаванията отвеждат зрителите в джунгли, савани, планини и села, показват хора, които живеят в синхрон с природата и култури, които се съхраняват въпреки времето. Освен телевизионна продукция, Владимир и Сани подкрепят проекти за опазване на природата, работят с местни и международни организации и вярват, че промяната започва с една история, и то добре разказана. Истинският ловец е пазител, а истинският разказвач – отговорност към това, което показваш на света, казва Владимир. Медиите имат силата да променят нагласите към природата, към културата, към самите нас, допълва Сани. Днес техният канал е символ на качествена продукция, приключенски дух и устойчиви ценности. Но в сърцевината на всичко стои онова, което не се снима с камера – любовта към природата, вярата в каузата и желанието да оставиш трайна следа, а не мимолетен отпечатък.